свирил съм рок къде ли не, но в такава обстановка до сега не. Много ми хареса. Адски неподправено, непринудено и особено когато виждаш, че хората се забавляват, дошли наистина точно заради това, нещата са просто прекрасни. С колегите, които се видяхме, и то не сме се виждали може би година-две с някои от тях, стана ни много приятно, изпихме по една бира и всъщност се оказа, че този фест, според мен, ако добре се подготви, би имал живот и занапред. И може да се впише в календара на рока, джиите с ваши колеги си говорихме, рок фестове много, но пък на реката няма до сега. И то на Струма, на най-лудата река, ако мога така да кажа. Видяхме днес хора, които се занимават с рафтинг, едни други смели хора, защото рок-джиите са също много смели хора. И това място бих казал, че е уникално за това нещо, което се случва тази вечер. Казахте, Струма е най-лудата река. Чувствате ли се в свои води? Ами да, защото ако сравна темперамента на реката и темперамента на рок-музиката, бих казал, че двете неща много, как да кажа, си приличат едно с друго. На здраве на Симитли, на здраве на всички, които са тук. Добре. Let's go! С тази песен. Значи има 6000 вкарани черни, така че мога да говоря с това песен. Порева! Ти си изправи,
Ника. Огън едно парче. Камон. Кой няма чувство за хумор, няма право на други чувства. Готови сте за танци? Губи е детската аудитория. Хората се съберат да се веселят, е прекрасно и е... Това, ни е... това ми е професията от 20 и няколко години. Но веселбата е хубаво да бъде искрен и само не когато само се напиеш да си весел, а и когато се прибереш къщи и си трезен и пак си весел. Това е смисъл. Обикалям България два пъти на година. Пипкарите са гърдите. Е, значи ти е приятно. Два пъти на година обикаляме държавата, поне 15 града. И това, което виждаме, че всеки един град е различен щат. В смисъл, че за такава музика няма почва в България, защото няма пиар, няма пари, няма развитие. Но най-хубавото нещо е, че това, което мога да сравня, защото културата, която е в България, в момента е чалга култура, която в крайна сметка не е българска, както и рок-музиката не е много българска култура, но ценностите, която създава едната и другата, смятам, че рок-културата създава паднати и два светни. Смятам, че рок-културата създава първо свобода и не всичко зависи от парите. Докато в чалгата там трябва да имаш на 20 години Мерцедес, трябва да си мутра, момичетата трябва да са най-лъскавите коли. Нещо, което не е нормално, защото на 20 години това няма как да го направиш. И в крайна сметка това е тотално откъсване от ценностите, които би трябвало да изграждаме. Както приема много хора казват, пънк музиката е тотална разруха, нали? Това е хаос, е какво си. Но в крайна сметка това е освобождане. Когато човек се почувства свободен, много трудно можеш да го върнеш в състоянието, да го затвориш. Защото веднъж дадена свобода не се губи вече. Каза, че всеки град е различен, отделен на различен щат. Да. Какъв щат е Симитли? Полето ли? Някой ми каза, не Симитли, полето. Добре. Ами да ти кажем, за пръв път свириме тук. Хората са окей и настроението е супер. И няма разлика между другото в хората, които слушаш такава музика и се наслаждават. За тях това е... И аз така го усещам, че е много супер настроение има, което